Добра среща, уважаеми телевизионни зрители! Започва втората ни среща за септември. Този път предстои да станете зрители на премиерното излъчване на обзорния ни филм за 16-я фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2020 Китен. Фестивалът се проведе през юли. С участието си в фолклорната надпревара десетки певци, танцори и музиканти от цялата страна отбелязаха първата си за тази година сценична изява в конкурс. Неимоверно беше вълнението у всички. Споделете радостта им от живия контакт по време на фестивал сега. Постарахме се да ви осигурим точно в този филм тази емоция. Струва си да я видите. Най-стия фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2020, град Китен, България. Въпреки сложната обстановка в страната и по света, породена от разпространението на COVID-19, фестивалът е факт. Конкурсната програма се проведе при спазване на всички противоепидемични мерки и осигури възможност за сценична изява на десетки певци, музиканти и танцори от различни региони на България. Фестивалът е част от музикални празници Еврофолк и е под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Асоциацията е световно призната, акредитирана организация с консултативни отношения към ЮНЕСКО в областта на запазването на световното културно наследство към Комитета за нематериално културно наследство на ЮНЕСКО. За всички участници, изявата им на сцената на фолклорен фестивал Еврофолк Черно море се оказа първо участие за годината. Мнозина от изпълнителите и ръководителите не скриха вълнението си и изразиха радостта си пред репортерската камера. Здравейте, добра среща в град Китен. Как се чувствате? Как сте? Добре, чудесно и времето е с нас. Радваме се, че сме тук. След тази пандемия това е първото участие и беше така много чакано от всички танцуващи в клуба. Успявахте ли да репетирате? Не, наскоро се събрахме, когато подновиха репетициите. Имаха много малко време за подготовка, но желанието пък беше голямо и ето ни тук. Спомняш ли си от кога не си имала участие на сцена? Ами, може би от миналата година. Сцената хареса ли? Как се чувстваше там? Чувствах се прекрасно, защото пях и не снимаха. В отлично състояние сме всички и много се радваме, че за поредна година участваме в фестивалите Еврофолк. За този фестивален сезон на кое е това участие за вас? Както за вас, така и за нас е първо, за съжаление. Бяхме готови и за всичките, но коронавирус. Да, първата ни изява. Въобще и за тая година всъщност е първата ни изява. Не сме се виждали отдавно, тази година малко вместо кризата понамаляха изявите, но няма как. Но пак се радвам, че успяхме на живо да направим поне един концерт. Фолклорен фестивал Еврофолк Черно море е със състезателен характер и е оторизиран квалификационен кръг от системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали УАФ. Журиращата комисия на фестивала беше в състав Дамян Дамянов, хореограф, завършил Варненски свободен университет, чернорисец храбър със специалност хореография, Марияна Нуцова, етнолог,
сценарист и режисьор в телевизионно студио Еврофолк, което осигури пълното заснемане и онлайн излъчване на конкурсната програма. Председател на журито и в това издание на фестивала беше маестро Георги Янков, музикален специалист и хоров диригент. Маестро Янков журира дистанционно, наблюдавайки в реално време изпълненията на участниците. Журиращият състав оцени участниците в 9 категории и 2 възрастови групи. Журито излъчи носители на почетни знаци, лауреатски звания, предметни награди, препоръки за участие в шампионатите от системата на ЕАФ. Сред основните задачи на комисията беше и определенето на носителите на първи награди «Златен Орфей» в жанровите категории. Добра среща в град Китен. Надявам се, че сте в добро настроение след изявата им на сцена. Доволна ли сте? Да. Здравейте на предаването. Изключително съм доволна с тия талантливи деца, които ръководя. Те днес отново показаха любовта към българската народна песен и техния талант. А как премина периода на изолация за вас? Успявахте ли да репетирате? Да, имахме възможност да работим и онлайн. Известно време, но в повечето случаи си работихме нормално. Това първо качване на сцена ли е? Да, след изолацията, да. Как се чувствахте, деца? Добре, супер! А доволни ли сте от наградите? Да! Нека да кажете с какви репертуари се представиха децата, около коя етнографска област се ориентирахте? По принцип изпълняваме песни от всички фолклорни области, но тъй като сме от тракийската фолклорна област, изпълняваме повече тракийски народни песни. Има деца, които изпълняват много добре странджанската, родопската, северняшката народна песен, но така си оставим в нашата област, верни на тракийската фолклорна област. Колко деца включва школата? Около 34 деца са в момента. Днес участват 11 деца в фестивала. Тази школа е създадена почти 18 години, като първата ученичка беше моята дъщеря, вие знаете. И след това така се зароди, запалиха огънчето на повечето дечица и постепенно школата се разрасна. Как искате да ги видите след време? Пораснали, успели. Благодаря ви за това интервю. Надявам се, че всички се чувствахте добре на сцената. Ти доволна ли си от себе си, от изявата? Да. С кои песни се представи? Сивана Милка, Тихон говори и На сърце на Мегданя. Как се казваш и на колко годинки? Пламена Дикова от град Сливен на 9 години. Получи лауреатско звание, коя степен? Втора. Доволна ли си? Да. А ти как се казваш? Дария. Дария, на колко години си? 6. Ти ли си най-маничката тук? Да. С кои песни се представи? Вилемо Малазера и Зън Зън Ганкеле. Харесват ли ти? Да. Каква искаш да станеш, когато пораснеш? Певица. Радваш ли се на тези награди сега? Да. Ще се снимаш ли с тях? Да. Добре, благодаря ви много, деца. Желая ви успехи на всички. Бъдете здрави. Довиждане! Довиждане!
съм изключително щастлив, че Национално сдружение Народно щастие и Народен хор щастие излизат за първи път на сцена и то точно на Еврофолк. Искам да благодаря първо на госпожа Пенка Гергова за невероятното представяне, което направи на сцената на Еврофолк. Искам да благодаря и на художествения ръководител на Народен хор щастие за упорития труд, който полага въпреки трудностите, въпреки обстановката в на територията на страната. Представихме три песни. Първа песен за България, втората ни песен е от нашия край, Пайдушко или 5-8 на музикален език. И третата песен е песен от Тратия. И аз занимавам от 40 години с музика. Свирил съм на танцови състави в Мездра, в Роман. След това започнах с певчески групи. В момента работи с една много добра мъжка група Змей Горянин от село Зверино. Нека да насочим вниманието и камерата към отличничката тази вечер от всички индивидуални изпълнители, които бяха тази вечер на сцената. Вие получихте първа награда в тази категория. Как се чувствате? Чувствам се много щастлива, просто не съм очаквала. Аз съм една самодейка, от 10 години се занимавам с пеене, преди това не съм пяла. Той ме въведе в музиката, като свири на разни групи фолклорни и ме включва в тази, в онази. Аз почти съм солистка на няколко групи. Тя е ваше откритие всъщност, така? Точно така. Малко късничко, но все пак по-добре късно, отколкото никога. Поздравявам ви наистина. Какви песни най-много обичате да изпълнявате? Народни песни от нашия край. Харесвам мелодични, хубави песни. Нека така да завършим това интервю и само да загатнем на зрителите, че утре с вас екипът ни има още работа. Предстои ни да заснемем видеоклип. Нека да представите песента, която избрахте да заснемем. Песента, която ще заснемем утре, е песен за България, която отново художествения ръководител има голям принос за нейното създаване. Зрителите ще имат възможност да видят този видеоклип. Благодаря ви за това интервю, за изявата тази вечер, за смелостта ви да присъствате на този фестивал. Бъдете здрави, пазете се! Благодаря! Много благодарим! Ти ме родила, за те ще умрем.
какъв репертуар се представихте тази година и с колко групи към състава? Две формации към клуба. Едното ниво е напреднала, другото средно ниво към клуб Ямболско настроение. Напредналата група танцуваха Гердемската от село Окоп, това е автентично хоро и последното им изпълнение беше Шопска копаница, обработката е моя. Втората група, средното ниво, танцуваха за пояс от Шопска област. Колко души танцуват в вашия клуб? Варират от 100 до 150 души, в момента сме 35. Любопитна съм да разбера дали хората в клуба намаляха заради пандемията или напротив останаха всички. Като цяло старите формации си останаха. В началото имаше страх. Първия месец може би така доста плахо, но танцуваме навън и с колани задължително, така че хората мисля, че вече взеха да се връщат така наново към заниманията си и се надяваме, нали, това да е окончателното спиране, да нямаме, нали, но каквото е такова. Тепърва може би ще получите отзиви от самите танцори, как са се чувствали на сцената, но вие споделете сега с нас, вие как се чувствахте, докато те танцуваха след толкова време? Притеснено ни беше, защото да, това беше първото участие и то за цялата календарна година. Нямахме време и за подготовка. Общо взето беше ми притеснено, но пък много се радвах да ги видя на сцената облечени. Те си чакаха с нетърпение да се облекат костюмчетата. Аз се казвам Роза Балиева и съм секретар на читалището в град Мадан, Народно читалище Иван Вазов, 1999. Наша ръководител на групата е Екатерина Лазарова, която е хореографа ни и тя е танцор в ансамбъл Родопа. Танцов клуб Родопски кристал е създаден преди 10 години, като първият ни ръководител беше госпожа Бодурова, която в последствие ни доведе катото Лазарова и тя почна да работи с нас. Ние сме жени на може би 20 на брой, които са с различни професии на различна възрастова група. Интересите ни са много различни, но в нашия състав се получи нещо като второ семейство. Ние ходим за удоволствие, разбира се, но така след като натрупахме малко опит, добихме самочувствие и почнахме да си позволяваме да излизаме на сцени, където ни оценят. Разбира се, може би това е вследствие на нашата емоция по-скоро, отколкото на професионализъм и най-вече любовта към българското.
Ние се представихме с родопска китка, с няколко характерни родопски хора. Вие знаете, че нашата област не е много богата на хора. Тя е с оскъден брой, но те са много тежки. Сворното хоро играехме, чукано хоро играехме. Тип родопска реченица, която е много бавна, с много леки подскоци, но все пак тежки, защото при нас всичко е много тежко. При нас по принцип са много бавни хората и са много тежки. А самата носия също подсказва, че това е така, защото те са дълги, тежки носи, кърпите също дълги. При нас всичко е малко по-бавно, малко по-плавно, но с характерно изразяване на всяка една стъпка. След оспорвана надпревара на сцената на Еврофолк Черно море, журито определи и абсолютния победител на тази годишното 16-то издание на фестивала – Гран-при. Голямата награда «Златен Орфей» за 2020 година получи кукерски клуб «Мирково». Голямата награда беше връчена от президента на ЕАФ, господин Калоян Николов. Възраждането на кукерската традиция в село Мирково започва през 2014 година. По инициатива на създателя на клуба Илий Чулалчев започва събирането и обработването на яришки кожи. Ушиват се костюми и се изработват оригинални кукерски маски. Набавят се и звънци. Цели млади семейства от селото заедно с децата си стават членове на клуба. Днес групата наброява над 50 участници от 5 до 63 годишна възраст. През годините кукерите от Мирково имат участие в десетки конкурси в България и чужбина, включително и в фестивалите и шампионатите под егидата на ЕАФ. За втори път кукерски клуб Мирково печели голямата награда на Еврофолк Черно море, само една година след първата си победа на същата сцена. Много ви благодаря на всички. На всички участници, защото за да пазваме традицията в България. Много благодаря на кукерски клуб Мирково, който до сега не ме е разочаровал. Много благодаря. Благодаря ви от сърце. Бабо Мето, покажи как пияните баби на бабин ден се търкалят. Давай, бабо Мето, давай! Браво, браво, браво! Браво, бабо Мето, браво! Я маймунката Митко да покаже колко е спокоен. Стига, стига, Митко, стига, стига. Представя най-уникалната Камила. Не само за нашия район, а за цяла България. Камиларио, покажи каквото можете. Много зобиш, Камиларио, много зобиш! Много
пие! Не се удържа, не се удържа! Ето! Хо! Края на церемонията за награждаване на победителите от крайното класиране на Еврофолк Черноморе 2020 фолклорният фестивал беше закрит. Сега, уважаеми дами и господа, думата давам на господин Калоян Николов, президент на Европейска асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, който ще закрие официално тази годишното издание на фолклорен фестивал Еврофолк Черноморе. Да, благодаря много. Ще закрием 16-то издание на фолклорен фестивал Еврофолк Черноморе. Благодарим на община Приморско, община Царево. За съжаление, тази година не успяхме да бъдем на сцена в Царево, но въпреки всичко организацията е съвместна. Благодаря на журито и най-много благодаря на всички участници. Въпреки извънредната обстановка, в която сме вече няколко месеца, успяха да дойдат. Надявам се, няма да продължи това нещо дълго и ще имаме възможност отново да се срещаме. И така, да сте живи и здрави и официално закривам 16-то издание на фолклорен фестивал Еврофолк Черноморе. До нови срещи! Благодаря ви много за гостоприемството, много на всички ръководители и на този фестивал, и на бъдещите, така че желаем здраве най-вече. Дано. Благодаря. Много ви благодаря за професионализма и за труда, който и организация, нали, която направихте. И да сте щастливи и занапред с това, което правите. Дано. До нови срещи. Живи и здрави. В Китен участваме за първи път и сме очаровани. Надявам се, че отново ще се срещаме, независимо от това къде ще бъдат сцените и изявите. Благодаря ви много за това интервю. Бъдете здрави, пазете се. Благодарим и ние ви пожелаваме здраве и до нови срещи. Надявам. До нови срещи. Да. Всичко добро. Е, уважаеми зрители, стигнахме до момента, в който трябва да си припомним четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Гледайте и слушайте внимателно. Рано е вода донела.
приятели, това беше всичко от нас за днес. Сега е ваш ред да гласувате за любимата си песен. Направете го на телефон 062-62-34-64. Може да ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.